Здравейте и добре дошли в компанията на моя лаптоп, който вие не може да видите, и баницата, която изядох. Може да снимаме това видео именно изкуството за месец март 2024. Ще започна от там, че в категория събитие и театър нямам, но този месец ми предстои да отида на театър. Нямам търпение. И също така ще ви кажа, че аз съм част от театрална трупа. Тук оставям плаката с място на следващото ни представление. Много ще се радвам, ако ще можете да дойдете на датата в град Пловдив в Куклен театър, за да ни гледате. И може да се абонирате за този канал, ако това, което виждате, ви харесва. Преминавам към подкаст категорията и този месец не слушах подкасти по никакъв начин, защото бях твърде заета да слушам аудиокниги. После, когато стигнем до книгите, ще ви обясня. Но ще ви кажа кои подкасти мисля си наваксам с тях, когато приключа тази аудиокнига, която в момента слушам. Понеже в момента слушам цяла поредица, в момента в който я приключа, малко ще си взема почивка от аудиокнигите като цяло. Искам да слушам нещо по-кратко, нещо по-тип образователно или просто развлекателно. Първо, със сигурност на Self-Obsessed, на Там Каур. Подкастът излезе втори сезон, почна да излезе, така че него ще го изслушам. Второ, на Podtherapist подкаст ще изслушам последните някои епизода, с които искам да си наваксам. Трето, Double Trouble на Любомир Жечев и Илана Йоко. Бих изслушала последните някои епизода, като цялата са много забавни, могат да говорят пълни глупости, но много ме разсейват. Четвърто, A Better You by Фернанда Рамирес подкаст. Искам да изслушам един-два епизода от всичките. Не всички, защото не всички теми, по които вече правя епизоди, са ми до толкова интересни. И на този етап, в момента гледайки моя Spotify акаунт, мисля, че това, което бих желала със сигурност да изслушам през идния месец. Продължаваме с следващата категория, а именно кино. Отидох да гледам Дюн. 10 от 10, както винаги. Превъзходно. Искам прочета книгите. Искам прочета първата книга, още не съм я довършила и когато отидах бях малко объркана какво се случва първия 1 час и половина, пък после го намерих, разковничето и така нататък. Нещо не си спомнях старата сюжетна линията в първия филм, а просто тогава знам, че е по книга и се чувствам неподготвена, когато го гледам, без да съм чела книгата, именно гледам дадената продукция. Но, понеже пък не искам да правя ревю за филма, мисля, че има достатъчно ревюта за филма в интернет, потърсете ги, аз самата ги гледах, доста от тях. Със сигурност 10 от 10, изключително добър, както винаги, и дано да се снима трета част, защото четах, че е малко под въпрос дали ще се снима трета част. И саундтрака беше изключително на ниво. Единственото нещо, което не ми харесва филма, но го разбирам, са трите часа, защото е доста дълъг. И аз съм човек, който ходи много до тоалетна. И там съм като на война, просто съм като не отивай. Както и да е. Сериали и филми. Този месец е добър месец. Наистина като цяло с изкуство този месец е добър месец. Значи по отношение на филми гледах Дюн. Това не стана ясно. По отношение на сериали догледах Еуфория сезон 2. Забравих, че трябва да ви снимам ревю. Господи, извинете ме. Догледах Еуфория сезон 2 и започнах ето това аниме Генгста, но мисля, че има още нещо, което обаче съм забравила, така че секунда ще влеза в Instagram профила ми, за да съм сигурна, че съм казала всичко. Ако не сте ме последвали в Instagram, ето тук в момента на екрана го оставям. Там като цяло за всички такива неща ви говоря. Да, това е, но за мен това си е достатъчно голямо, защото един епизод на Еуфория е 1 час. Така че това си е окей. И започнах, както казах, анимето Генгста. На Еуфория в Instagram съм дала 4,5 или т.е. 9,5 от 10, ако е по 10-балната система. Защо? Защото имам чувство, че когато направя ревюто, ще намеря нещо мъничко, за кое да се хвана и да подменя резултата си, оценката си. И дори в Instagram така съм го написала, когато направя ревюто, тогава ще ме чуете и реално крайната оценка на сериал, защото там ще разгледаме всичко изключително подробно. Ако не направя ревюто април, напомнете ми. Просто вече забравям какви видеа трябва да снимам. Всичко тук е каша малко. Както и да е. Както ви казах, започнах анимето Генгста. На втория епизод съм, интересно е, но в момента съм в някаква много странна фаза, в която хем се гледа аниме, хем го започвам и съм като, не. Може би това е заради Jujutsu Kaisen, защото знам, че трябва да се го догледам, но в момента наистина не искам да го гледам и не искам да се карам да го гледам. Когато го догледам тогава и когато го догледам, тогава ще има ревю. Аз искам да го догледам заради това да направя ревю, обаче в същия момент не искам да се карам да гледам нещо просто за да го гледам. Така че в момента си гледам Генгста, ще видя дали ще го продължа и в момента гледам един сериал по HBO, Токио нещо си, не знам името.
който излезе буквално преди няколко седмици. На втори епизод съм и се разказва за един мъж, който е американец, отива в Токио и се вижда расовата дискриминация на първо място. Второ, корпоративният живот там, защото той започва да работи за най-известния вестник в света, един от най-известните вестници в света, който се намира в Токио. И трето, той като журналист започва да вижда мръсотиите в цялата индустрия. Също така вижда един случай, и дори не един, а много случаи, за които никой не говори, никой не иска да бъдат отразявани така, както са в действителност. Той да се каже, че това е убийство, да се каже, че еди какво си, еди що си. Всички просто прикриват нещата за пред масовата публика и ги прави да изглеждат много по-малки, отколкото в действителност са, и вижда подземния живот. Както и не на последно място, започва една мистерия, която той иска да разгадае. Доста интересен, между другото, сериал, харесва ми. Продължаваме с музика. Преместих ви малко, че бяхме доста близо. Дюн, саундтрака, го слушам нон-стоп. Това е абсолютно ясно. И това е едно от най-хубавите неща, които съм слушала в последно време. Аз много харесвам, когато гледам някои филми, той ми хареса да му слушам саундтрака, така че доста често, когато ви казвам, че съм била на кино или като цяло съм гледала някой филм, който ми е направил впечатление, не се очудвайте, ако после ви кажа, че съм обсебена с саундтрака му. Друго нещо е албума на Ариана Гранде. 10 от 10, нон-стоп се слуша на репит. Любимата ми песен от него е песента, която носи името на албума, Eternal Sunshine, а любимите ми 3 песни са... Друго нещо, което изслушах, е новата песен на Оливия Родриго, Obsessed. Не съм слушала до край Guts, т.е. новата версия на албума, с допълнителни песни, но не мисля в този етап да го правя и слушах тази песен. Друга песен, самостоятелно заглавие, Гадес на Лафей. Мисля, че така се произнася изпълнителката. По тази песен бях обсебена, разбирате ли? Просто имаше една седмица, в която слушах само и единствено това. Друго нещо е ето този албум на Неса Барет и Young Forever. Отново просто започвах да си го слушам нон-стоп, така че ви го препоръчвам. Малко негативни са нещата, които се пеят в песните. Аз в принцип гледам да слушам музика, която не е с толкова негативно значение, но много ме харесва и си го слушам, признавам си. Друго самостоятелно заглавие е Bad Thing. Това също е много хубава песен, която е доста тъжна. В нея се говори за насилието в едно семейство, но е песен, която със сигурност се заслужава вниманието. И албум, за който искам да ви спомена, е този на Imagine Dragons. Ето тук излизат. От това, което знам, трябва да излезе нов албум на Imagine Dragons. Нямам никакво търпение и дори не мога да повярвам, че за този албум, който до сега беше на екрана ви, бях на живо и го слушах. Онзи ден си пеех песните, бях като, господи, аз слушах това на живо, аз бях там до сцената и гледах и не мога да повярвам. Наистина, не мога да повярвам, малко ме е сюрреалистично. И вчера започвам да слушам новия албум на Бейонсе. Когато го дослушам, тогава ще ви дам мнение, най-вероятно в Instagram, така че отново може да ме последвате. Продължаваме с книги. Значи този месец с книги беше доста силен месец. Имам почти 7 книги. Започнах на Патрик Нес поредицата под формата на аудиоформат за Не пускай ножа. В момента съм на последната книга Чудовищата на войната. Остават ми едни 4 часа, т.е. до 2-3 дни ще е изслушана. И тук ви питам за съвет. Как искате да направя ревю на поредицата? Цяло ревю 2 части с спойлери и без спойлери, т.е. да направя ревю на всяка книга в едно видео и след това да направя още едно видео за всяка книга ревю, вече с спойлерите, и да направя за всяка книга по 2 видеа, едното с спойлери ревю, изключително подробен анализ на героите, подробен анализ на сюжетната линия, какво аз съм си мислила докато съм слушала книгите, плюс едно видео без спойлери. Тоест, как го искате да кача 2 видеа, всяко по 1 час и нещо, и да качвам в рамките на 2 месеца видеа само за тези книги, обаче всяко видео, което е без спойлери, да бъде между 8 и 12 минути, а всяко видео с спойлери да бъде между 20 и 30 минути. Кое предпочитате?
ако кажете втория вариант с повече видеа, между тези видеа ще качвам влогове, други книги, най-вероятно книжни влогове, може би и така нататък, така че няма да е само това в канала, но просто не искам съвет да знам дали поднеса цялото съдържание наведнъж или на малки части. Изберете си, коментирайте, ще ви бъде полезно. Така че оценките ми за тези книги са в Instagram, затова няма тук да ги засягам, защото без значение от това как ще направя ревютата, така или иначе ще има ревюта за книгите. Други книги, които четах, са Дръндю номер 2, в смисъл малко се вдетенявам, обаче беше всъщност доста хубаво. И нямах дори да давам оценка, защото в момента не ми беше толкова интересна книгата, но това, защото съм вече голяма, но помня, когато бях малка, как си събирах книгите, исках мама да ми ги купува и колко за мен беше магична тази поредица тогава. Друга книга е Крайбрежен път, за която вече имам ревю в канала. 2 видеа са, едно с спойлери, едно без спойлери. Това е начин, по който питам дали искате да направя видеята, именно една книга, ревю без спойлери, ревю с спойлери, втора книга пак така, трета книга пак така. Или искате същото нещо, но просто наведнъж. Ако искате да изгледате тези видеа, за да разберете по-добре какво имам на предвид, но тази книга отново няма да я коментирам. 3,5 от 5 съм ми дала в Goodreads като цяло, където и да пуснете моето мнение. Много хубава книга, препоръчвам ви да си я вземете и да я прочетете. Друго заглавие, което не завърших, защото нещо не е моето, е ето това заглавие, Дива череша. Това е стихосбирка, която така и не завърших. Да, имам отбелязки, със сигурност не е много лоша, но и не е много добра, честно казано. Прочетах я тя на 2 части разделена, прочетах първата част, втората част не съм я прочела, не мисля, че и ще я прочета. Така че тази книга е наполовина. И другото заглавие, което пък в момента чета и е уникално и ви го препоръчвам, дори още не съм на средата. Порасналите деца на емоционално незрелите родители. Това заглавие наистина е много добро и го препоръчвам. В него се говори, както разбрахте от заглавието, за емоционално незрелите родители, защо се получават тези хора, т.е. как те мислят, как тяхното отношение несъзнателно те рефлектират върху отглеждането на собствените си деца. Наистина е много полезна книга и не с някакви нетоварващи термини, всичко обяснено доста просто и ви я препоръчвам. В момента съм на 65-та страница, не 100 и нещо, за съжаление. Да, на 66-та. Така че е тя общо 230 страници, ако не се лъжа. Нямам търпение да завърша, за да ви отразя мнение. Отново всичко в Instagram, ако има нещо, отразявам там. Кое стана? Остана последно, ако не се лъжа, YouTube. Да, сега влизам в YouTube, за да ви кажа какво мисля за там, за това прекрасно пространство, от което и аз съм създател. Между другото, канала на 7 април става на 2 години. Не мога малко да храносвя на тази информация, но това е друг въпрос. Значи, първо, Джак Едуардс е канал, който ви препоръчвам за книги, ако разбирате английски, пуснете си го, наистина е много добър, много харесвам видеята му, това колко откровен просто. Така че ако харесате книжни канали, този със сигурност ви го препоръчвам. И друг канал, който не ви го препоръчвам, защото аз самата никога не съм гледала, е този на Джастин Антоние. Чакайте. Нямам представа как се произнася нейното име. Това момиче, което се дам в Instagram, тя има марка за дрехи. Не съм фен на марката за дрехи, мисля, че не е нищо особено, но пък съм фен на съдържанието, което пуска в Instagram, защото тя пуска фитнес тренировки, рецепти за фитнес, като говоря рецепти за храна. И ще видя канала и така, че ще го разгледам, може вие да го разгледате, ако искате. И Изабела Джулиана, това е канал, който многократно съм препоръчала, ще продължавам препоръчвам, много ми хареса момичето как си прави видеята. Така че това беше видеото, надявам се да ви е харесало, обичам ви и до следващия път.